Какъв е рискът от гестационен диабет? Може би сте подложени на риск от появата на гестационен диабет. Това е вид заболяване, което се развива единствено по време на бременността. Ако сте имали синдром на поликистозните яичници, имате наднормено тегло, което ще рече индекс на телесната маса 30 или повече, и имате наследствената предразположеност от вашите родители.